на тялото, примерно. Както, да. Ами виж, много хора обаче ходят на подобни курсове, знаят как да се прикриват, нали, да седат внимателно, да не си издават с поглед, да гледат вдясно, да не си прикриват уста. Това много хора го научиха. Повечето политици не виждате ли как ги стискат тия ръце? Да. Защото те, ако трябва да говорят тия политици и други минет, блип, майстори, трябва само е така да седат. И само си чешат носа. А ние трябва да седиме така. Еми най-добре е штрак. Кажи, ти манипулираш ли околните? В добрия или в лошия смисъл? В всеки един смисъл. Старая се да бъда добър човек, защото еднаквото привлича еднакво. Не бе, ти може да ги манипулираш за добро. Ами изявах доста шамари да разберат, че този закон не е вяра, а е знание. Манипулираш, лъжеш, мамиш, сугестираш в лошия смисъл. Веднага го правят и с тебе. Удрям това хубаво бюро и то ме удря. Ето, случи се, нали? Лоша работа. Погалвам го и то ме погали. Мога да давам много примери, но предпочитах друго да погалям. Виж как погали, ама да не се случи нещо, което не трябваше. Хапеле. Казва, че позитивното мислене е било пряк път към щастието. Според нас е обратното. Затова с черногледо удоволствие ви представям най-песимистичната рубрика "Какво случи, а не трябваше". На този ден през 1707 Шотландия става част от Великобритания. Не трябваше, защото ние винаги сме били на страната на гордите северняци и тяхната независимост. Разбира се, шотландците се дуят за отделяне и досега, но някак удобно пропускат факта, че благодарение на бившата британска империя позабогатяха и си живеят супер добре. Най-вече от дестилации, а не от здраво бачкаре. На тази дата през 1786 в Виена е премиерата на най-великата опера, написана сякаш с божествена лекота – "Сватбата на Фигаро" от Моцарт, по мотиви от стария хитрец Бомарше. А не трябваше, защото тя и до ден днешен разжалва всички велики италианци, начело с Верди и Пучини. Специално увертюрата е толкова съвършенна, че дори ние не бихме махнали нито една 16-тина нота. Даже понякога си мислим: "Вундербар, Амадеус, не си лош, даже ставаш за ахат." Макар че, често казано, нямаме нужда от цигулки. На този ден през 1948 се създава Корейската народно-демократична република, начело с Ким Ир Сен. А не трябваше, защото Северна Корея пропусна няколко епохи заради пещерния си комунизъм. И днес е единствената държава-затвор, в която парите отиват за военните и дори ядрени технологии, докато милите подданици буквално пасат трева. На тази дата преди година си отиде Иван Славков Батето. А не трябваше, защото макар и леко байганьовска фигура, той ни научи на нещо важно, че словосъчетанието "партийна аристокрация" си е чист оксиморон. Днес огромната безполезна армия от български чиновници чества Деня на труда, като си почива. Направо ще се разпорим от смях. Защото те се скатават всеки божи ден срещу обидни заплахи и дори и през ум не им минава, че са просто роби с закърнял интелект. Много приятно. Дифен, нали си готов? След малко за подскоци. Не сега, след малко. През това време искам, ако обичате, от трета апаратна на второ студио на Хърбаран Студиос да ми за пряка връзка с Еляска. Благодаря ви. Благодаря. Здравейте. Еленко, това са вдясно е Хрупи, русото, това черното вляво, червената фанелка, това е Бубето. Те имат въпроси към тебе. Аз с Крупи преди малко си сложих в таймлайна на Фейсбук за обща снимка. Добре, а сега с Бубето си поговорете не повече от минута и половина. Значи те имат въпрос, който е около минута и 30 секунди, ти трябва да отговориш за една. Може ли да кажете съвети за хората, примерно сутрин, като се събудят и как да се настройват за самия ден, колко са готини, да си дигат самочувствието, да се чувстват успели и такива разни съвети. Разбрах въпроса. Може ли първо да отговоря като тетевенец? Да, естествено. 2 сливови ръки, деня тръгва. Ако отговоря като стандартен психолог, не, ще отговоря като Еленко Ангелов. Да, най-добре. Защото иначе щяхме викаме стандартен психолог. Всъщност, другия месиански близак се казва
се казва Камен Донев и ще отговоря като Камен Донев. Препоръчвам ви неговия спектакъл. Сутрин, като станеш, първата ти работа да изпиташ благодарност, че си ги отворил тия очи. И да изпиташ благодарност, че и този до тебе отвори очи. Може да не изпиташ благодарност, че той е отворил до тебе очи. Камен Донев, кавички. И не мога да ходиш ти цял ден с тия гурели като орли тук на очите и да се чудиш, не ми върви. Тоест трябва да си измиеш очите. Това е много полезна информация за хеви металите, наш приятел. Моята рецепта е наистина веднага да надуя колоните с хубава музика, зависи се, когато годеницата ми е тръгнала вече на работа. Музика. Моята формула е музика. Дори сега новия албум, Get Yourself Free, ще изпълните ли? Да, ще го направим. Много весело парче, направил съм си листа, не пускам телевизори, не пускам радиа. И... Добре, ние продължаваме... И музиката, но your kind of music. Ако мога да отговоря конкретно, музиката, това е вибрация. Започнете, направете си един лист от 10 песни. Друго конкретно, искате ли да отговоря? Мина ли минута и 30? Мина. Край. Край. Няма време, както в една... Няма време. Виж така, значи ти говориш за сутрините, за събуждане, за вибрации и така нататък. Аз предлагам, за мен деня започва в 11:40 всеки ден. И това са вибрациите, когато някои от нашите момичета скачат на батут. Нека да ги чуем сега. Unimpressed but so in a way, such a saint but such a whore, so self-away, so full of shit, so and the kisses, so adamant. I'm compensating, thinking about thinking. It's outrageous to get another drinking. Come undone. This silly reason, please, mirrors in the street. I pray when I'm coming down, I'll be asleep. If I ever hurt you, your revenge will be so sweet, because I'm scum and I'm your son. Watch me come undone. So rock and roll, so comprehend. So them ugly, so them cute, so well determined, so animal. Some need your love, so fuck you all. I'm not scared of dying. I just want to, if I stop it lying, I'm come undone. They sell you razor blades and mirrors in the street. I pray I'm coming down, I'll be asleep. If I ever hurt you, your revenge will be so sweet, because I'm scum and I'm your son. Watch me come undone. I'm your fucking son. Watch me come undone. Love your son.
Браво! Минута имаш за кратък литературен и, може би, музикален анализ на това. Ще се радвам наистина повечето от твоите зрители да са гледали клипа. То е ужасен, камандън, идвам... Буквално идвам незадоволен, идвам недоволен, идвам яростен, идвам жлъчен, идвам бесен, защото аз съм твой син и блип. Отговарям директно, имам още 60 секунди. Директно, когато сме гневни, говоря за нас мъжете, когато сме ядосани, когато сме недоволни, когато сме кисели и не знаем какво ни е, аз съветвам тия, които не знаят какво име, да погледнат къде име, ако не го намерят, това име. И сега научно ще го обясня. Когато си ядосан и гневен, хипоталамуса, кората на централния мозък не подава сигнал към хипоталамуса, хипофизата, тук и специални клетки, нали, в младете здрави, и не се произвежда тестостерон. Така че тестостерон е това, което ни прави мъже. Когато сме гневни, ядосани, има стресови хормони, кара кръвта да ходи в периферията, да се бием или да бягаме от проблема. Тук няма кръв и на видеото се смяха одева и тук няма кръв. Така че изборът е наш. Да не се ядосваш е невъзможно, но доколкото можеш да ограничиш, да спреш да мрънкаш, да се събереш, истински да проумееш твоето състояние, да бъдеш весел и щастлив. Благодаря. Какво е Кемп Трейл? Повече от 3 години направил съм десетки предавания и съм показал тези странни линии и паяжени, които оставят самолетите, които прерастват в плътна мъгла. Това отдавна не е теория, ужасен факт на конспирация. Даже скоро с Юрката, наминавам често, пиеме по биричка, по кафе. Скоро ги показах и на Юрката. Минават, кръстосват, правят пелена. Най-накратко има много теории за какво е това. 3 години ги дразна. Това не са тези обикновени аерозолни следи. Това са си химически умишлени пръскания. Правил съм много по темата. Нека хората, които в момента се случва някаква ужасна, глупава конспирация, просто да напишат Chemtrails, дори на кирилица Chemtrails, и да видят, че това са си аерозолни програми и вече нещата се пропукаха. Каква е целта на това? Много са целите. Това е военна разработка. Бернард Ицланд, който е покойник, той е директор на ХАРП. Нещата са свързани с ХАРП станция в Аляска, с едни мощни антени. Човека преди да си замине, уволнен вече, каза, за да работи ХАРП, трябва да се разпръскват тези бари, стронци, алуминиеви пари, за да могат да работят тези антени. Много са приложенията. Военни, за заглушаване на комуникацията, тяхното оправдание, за моделиране на климата. Страшното, което много хора не искат да повярват и ги е страх, следователно съществува, това е майнд контрол и контрол на съзнанието. Тези химикали, освен че ни тровят, правят самата атмосфера много проводима, плазмена. И още като психолог се уча втори курс как можеш да лекуваш с честоти и обратно как да предизвикаш апатия, стрес. Тоест контролират ни, че... Много са приложенията. А това е нещо като микровълнова печка да се дяла някъде далеч и пускала едни лъчи. Това е точното определение. Това е точно определение. Аз задавам много прост въпрос. Дори да са аерозолни следи, пак имаме проблем. Вече сме стотици хиляди хората само в България. В цели свят милиони хора се дигаме, искаме ясно обяснение. Те почнаха малко по малко да се оправдават световните учени, наричащи се геоинженери, ние ги наричаме геоинженери, които се оправдават и трябва да сме им благодарни едва според тях, че с тези частици те ни предпазват от лошото слънце. Това са глупости, защото това е много токсични материали, които правят. Някой от публиката знае ли за какво си говорим сега? Да. Радвам се, че доста хора направиха така. Добре. Малко по-сериозно. Темата е сериозна. Да, човека, когато отишъл на солариум и повредил солариума, да не би гласа му да въздейства пак по някакъв такъв начин. Защото това е много интересна тема, нали така? Какво прави това, човека гъс? Приятели, може ли аз да питам нещо? Юрка, я кажи нещо, че аз съм просто бездумен в момента. Да, при положение, че това влияе и те имат контрол над атмосфера или над времето, нали така каза, че... Опити за контрол на времето. Опити, да. Опити. Защото ако реално влияят, тогава ще да те попитам там, където се случват трагедии, смисъл, трябва ли да търсим пак конспирации? Да, трябва, Юрка, просто не са могли да повлияят? Да, разбрах въпроса. Благодаря. И аз ти благодаря, че го задаваш. Много пъти сме говорили, дискутирали сме заедно. Уморих се, направих няколко предавания. Няма да занимавам хората, какво ми костваше това нещо. Само да предизвикам власт, имаше да дадат много прост отговор. Дори в момента им го задавам. Опровергайте ме. Дайте просто да го призовавам, дори обикновените хора. Не искам да плаша в никакъв случай. Аз съм обикновен гражданин, обичам си страната, искам да знам защо правите небето на гъс, на мръсен, бял
мръсно-бяла пелена. Знам колко хора, аз като психолог, знам как работи човешката психика. Това е много страшно, каза го, пак ще се повторя. Следователно, не искаме да съществува, не съществува. Защитната реакция. Фройд го е написал преди 1 век. Юрка, основното, което има основна връзка с тези земетресения, споменах Бернард Ицланд, който е директор на ХАРП. Това е станция, която е прикрита като изследване на атмосфера, стратосфера, северни сияния, не че ни ги обясниха, но това са мощни антени, които още Никола Тесла, по негови патенти. И много учени вече и военни проговориха. Само в България ги чакаме тези достойни учени и военни да вземат позиция. Аз имам стотици имейли, имам стотици срещи с пилоти, с учени, да влияят или не влияят? които ме съветват как да говорят. Категорично влияят, Юри. Тоест, ако има някъде... Няма някакви шапки. Безспорен факт е. Безспорен факт е. Някъде помита, убива стотици хора, примерно както беше в Америка, колкото се случва непрекъснато. Това значи, че някой ги изтребва тия хора, защото... Виж, така изваден от контекста, наистина звучи много параноидно, но всичко е налично. И много достойни хора, уважавани и учени, са взели позиции и са изнесени фактите. Пак призвам, напишете Харп, Кемтрел, всичко отдавна. Веднага вижте Венци Мицов. Той е с шапка. Разбира ги тия работи, служил си шапка предпазливка. С алуминиева фолия отвътре да не ми четат мислите, защото... Така че никога не искаме да плашиме, задаваме много обикновени въпроси. Защо тези уж обикновени следи правят небето в една плътна пелена, която седи и с дни, и с просто око се виждат тези частици, които падат. Но нашата сила е много по-могъща. Първо да погледнем нагоре, да кажеш, че пръдне адски силно към небето и ще унищожи тази. Ако шеката мога да клонираме, направо ги сриваме с земята. Леле, с това оръдие. Шеката ще направи работа. Да се върнем към по-позитивни теми. По-позитивни неща. Да напишеме тая картина на Веско. Напишете, ама аз искам, значи имаме някакви снимки. Веско, ела да напишеш картината, твоя е. Имаме някакви снимки, които трябва да пуснем на стената. Не знам дали имаме готовност да пуснем тия снимки. Може и само да... В рекламата и в телевизията винаги има манипулация, нали знаеш? Може и маркер за картината? Не, нямаме маркер. Имаме. Някой по-газарски. Говорим за скритите и заявните секс послания. Тук виждаме реклама на една световна закусвалня и една еротична реклама на някакви дрехи. На пръв поглед, някой вижда ли нещо от публиката? Да, те ги виждат там. Кое в пилешките хапки прилича на това увиснало нещо? Идеята е тук, че безспорно секса продава, но когато се вкарат очевадни порно елементи, какво е това сега? Това е от Попа, снимал съм го, това е от Лека нощ нещастие, книгата ми, реклама на дънки. Снимката не е толкова добра, но когато се вгледаш в тази еротична реклама на една хубава преса мъж, нали, рекламира дънки, в лаката му мога да видиш един хубав еректирал, много хубав член. То няма нищо лошо. Член-кореспондент. Член-кореспондент, който виси страшна сила. Тук какво става? Можем да видим и... оставям го без коментар. Пикачу... Така ли трябва да играчката? Ето можете една популярна компютърна игра, какво се вгражда в лакътя, нали? Пак казвам, няма нищо лошо, но това не може да е в детски игри. Дори в еврото можеш да откриеш нещо много увиснало горе. Скандинавия по никакъв начин не прилича на това увиснало нещо. Може ли следващия хрупи слайд? Това е на една газирана гадост, която ви питам и вас защо я пиете. Това е огромен скандал в Австралия. Дори се казва, усети извивките, feel the curse. Когато увеличиш купчетата лед, виждаш едно хубаво нещо, но не мога да пред очите на всички нон-стоп. Виждате ли? Да. Това е света неделя в църквата. Не е Дени. Направил съм няколко предавания. Не само аз говоря, световни изследователи говорят за това. Ето това е света неделя. Аз имам голям проблем с драконите, знаеш. Трилогията ми е свързана с тия митове за змейове и рептили. Ето виждаме ламята, тази древна ламя, която мами цялата седна. Тук се снимат стотици хиляди двойки. Когато се женят. Когато се женят. Това са два дракони в горди хералдика и долу виждаме пак член-кореспондент. Не е ли това, което ги чака? Не е фотошоп, Това не е ли това, което ги чака след служение? Виж, казвам първата теория, на която съм привърженик, защо се прави това нещо. Не е ли това началото, Веленко? Виж, всеки сам да си отговори до въпроса към мене, защо го правят, нали? Имаме ли други слайдове? Няма вече, стига. Имахме от едни филмчета, което е по-ужасно от детски филмчета, да видим какво се слага. Имаше змии подобни. Да, я кажи тази наша емблема, какво виждаш в нея?
може първо да отговоря на това, ще се върне на ваше. Егото ли проговори пак, бе? Няма повече снимки. Прекрасно, прекрасни палми, прекрасни ноти. Стикове за голф. Може би дизайнер обича голфа. Не. Това са 2 ноти, това е петолини. Да се върнем на секса и на членовете. Можем да ги открием навсякъде. Да, аз лично откривам всеки път, когато ми се пикае, ги откривам. И в някои други редки случаи. Щяга се радам, ако пуснем тия снимки от детски анимационни филмчета на Дисни. Дисни си няма охал хабер какво вгражда. Не, в ПТС няма такива снимки. Да каже какъв е проблема категорично. Кажи. На първо място безспорно секса продава, но когато той е нон-стоп пред очите ни, нашето съзнание не го осъзнава толкова, но подсъзнанието е могъщо и поглъща всичко и го разбира. В един момент става едно разделение. Ние все още живеем в една глобална римска империя. Също тя се нарича корпотокрация, защото корпорациите командват. Целта е разделяй владей. Кое? Разделяй интелигентността от вярата. Или вярата в статуквото. Как ще си да правят такава дивотия? Това не е възможно. Но интелигентността ти казва, как бе, това е нещо скандално, как мога да го слагат. Приличате на сексуално ниво. Да. Обаче проблема е следния, когато си изложен нон-стоп на сексуални послания. Окей, добре, гледаме, правиме секс. Час, 2, ти правиш 5 часа секс. Не мога да го правиш цял ден. Поне така са ми казали. Не мога да го правиш цял ден. Ти пренатоварваш... не искаш, защото става досадно и ненужно. Ти пренатоварваш сексуалната чакра и жлезите с вътрешна секреция. Всички други жлези излизат извън норма. Ти си едно управляемо зомби. Не би казал, че претоварвам чак. Но съм зомби. Добре. Картината. Дайте картината сега и да видим, само за да обърна внимание на човека с алуминиевата шапка. Венци, кажи, какво стана с вашия проект, бе? Той иска да говори аз. Ние предвидихме нещо, че ще се случи. Да, и какво се случи? Като гостувахме при теб. Ами след второто предаване, когато бяхме на самия връх вече, и продуцента ни предаде. На върха ли бяхте? Да, на върха. 2 предавания и половина. Продуцента ни предаде и ни предаде за кило чесън и няколко връзки праслук, между другото. Така ли? Започна да се занимава с кулинария и сега изнемогваме. Търсим си телевизия. И радио си търсим. Нали бяхте по интернет? По радио си търсим? Интернет радио. Значи, уважаеми зрители, ако някой от вас има интернет радио, веднага се свържи с хората, защото те си търсят. Аз мога да ви поканя в галерията на Веско. Парчеш 19 в София, мога да откриете много такива хубави неща. Аз съм ходил там. Освен, че пее хубаво, рисува и хубаво. Колко ме нахвали ти за една. Страхотно говори на гръцки, между другото, дали знаете. Сега Пепи тук седи 1 час, нищо не е казал. Пепунка иде, бе. Това е нормално преди такива гости. Пепи дойде тук. Какво правиш? Какво случва с тебе? Дошъл от Риба. Дошъл си от Риба. Вчера се прибрах от Дунав, закрихме риболовния сезон с много успехи. Той сега се закрива ли риболовния сезон? Да. За съжаление, мое и радост на рибите. Да. Но... Милионите риби си отдъхнаха, викаш накрая от тебе. Но пък иначе с Веско и с бандата работим. Веднъж месечно свирим по клубове. Супер. Кефиме се много, защото си свирим авторски парчета предимно. То така трябва. Да, и... На 15 май да поканим тогава, който иска да дойде да ни слуша. Къде? Айде кажете, да. 5-15 май в 10 часа. Вечерта. Двамата ли сте или с Атлас? Не, с още 3 музиканти. Това е Божо Тренков, който всички познават много добре. А какво стана с Атлас? Това си е новия Атлас. Да, добре. Не, защото да... Кажи новия Атлас. И с Иван Несторов от Херман Слов Бен спокойно. Има и друг. Тък му шеях, ще извадили амебата от някой чудоджини. И Митко Запрянов на киборда. Това съм 5 човека. Кога на 15, аз съм семинар. И така. От началото на тази година си бачкаме клубна програма. Нещо интересно чака ли ви? Сега друго. Сватби. Четете, я кажи, вие четете ли такива книги като на Еленко? Какво казваш? Четеш ли ти такива книги като на Еленко? Да. Между другото имахме един сериозен разговор при записа. Аз ги изпитвам. И много се интересувам от езотерика, вярвам в неща, които са Ходи ли си някой на негов семинар? Не. Веско, ти ходи си? Не. Не ходете, че са много дълги. Но това са неща, в които аз лично вярвам и ще продължавам да вярвам. Добре, ние имаме... Защото са на ниво знание. Когато имаш знание, то не е вяра.
Той знае, че тази сила работи. Имаме готовност да покажем една снимка. Искаш ли да трепаме още 5 минути и после да видим какво ще режат? Ами ето да, още нещо скандално. Това е от... Благодаря ти, Хрупи. От Малката русалка. Малката русалка. И може всеки да види какво са вградили в замъка. Още сега напишете в Google скрити секс послания или на латински Subliminal Sex Messages. Правилно да го казах. Да. Защо към котката гледаш, като питаш ли правя да се клазне за Subliminal Sex Messages? Аз ще погледна на Тонто да му кажа да удари кодешки да скъсаме календари. Имахме едно видео с Марки Рамон от Рамонес, но ще го пуснем другата седмица. И да кажете коя песен ще изпеете накрая. Любимата едно парче от последния албум, Get Yourself Free. Моята любима песен. Да. Ева, Еленко. Добре, че беше при нас някакво обобщение, ако искаш кажи, защото късаме календара. В тази песен Пепи тук пресъздава... Гледал съм клипа. Риболовния сезон последния. Да завърша с думи. Да завърши с думи. Усмихвайте се повече, смейте се повече, студенокръвните не понасят това. Браво! Кодешкия мач. Кой ще скъса календара? Кой си харесваш да скъса календара? Ти си хареса някой. Най-мързаливия. Аз съм най-мързаливия. Късам? И какво трябва да направя късам? Не знам. Нещо паски положително. Уважаеми зрители, дойде моментът, в който близката ни среща от трети вид ще приключи и нашето шоу ще отлети към родната си планета, за да се наспи. Утре с нови сили ще се видим пак по БНТ 1 от 23 часа. Вие гледайте да свършите някаква работа през ден вместо нас, защото се чувстваме леко гузни. Сега ви оставям с Благовест и Пепи, които ще правят Get Yourself Free над вас. Чао и не забравяйте, Господ ви обича, ама не много. Lonely hearts around the world. I never see so many people leaving for that they will meet somebody who can give them real true love. I never seen so many broken hearts, prisoners of love. I say, hey, come on and get yourself free. Everything goes wrong when it comes to love. Rolls down in the trunk and start your trustful car. Fill it up to the top and don't you dare forget your dog. Put your friends down by the river and the sun will shine. Nobody cares if you catch a fish, at least you get some tan. Say hey, come on and get yourself free. Everything goes wrong when it comes to love. When it comes to love, hey, oh, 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 get yourself free, hey, oh, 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 get yourself free. I will go down there by the river. Don't try to blame me that I'm just a dreamer. I will rule in them all the trials. Say hey, come on and get yourself free. Everything goes wrong when it comes to love. Hey, come on and get yourself free. Don't forget your cat when it comes to love. Hey, come on and get yourself free. Everything goes wrong when it comes to love. Hey, come on and get yourself free. Keep it in your door when it comes to love. Hey,
set yourself free.